И здравейте хора, аз съм Марчин БГ и тук по мене Геймар БГ и сега направихме малко цераме, направихме да го покажем. Чай, се лока. Знам. Аз слизам в тази пещера. Това пръсе къде ми се три. Аз и тук си ви дошло бе зомби. Ву, брат, идвай да си правиш една кърка. Бързо. Ти се побъркаш от айрон. Направо да ти писни, аз имам достатъчно айрон вече. Чакай, че тук не ще попадам. Чакай. Това са нещо. Аз скучам дизайна на кусите. Окей, как кажа. What? Остая, не убивай. Има болна идея. Не убивай! Ще изема вълната по друг начин. А, да! Сега ли са сети? Това ще спада на подължа. Трябва да сложа малко две айранче. Тебе. Чакай, аз ще взема айрона. Абе, направи такова. Това е сега съм го направил. Направи на другата пътика. Хора, да знаете, аз съм малко сополив. Ножичка. Къде е овцата? Искам малко къща. Няма да е голяма. Това е лошо. Да, да е много вълна. Ма поне сега ще се наяде. Ууу, забрах какво мога да правя с овцата. Яко. Доста му боли. После да първо да хапнем, после ще отстрелим. Няма се наяде. Кога се наяде тогава? О, брат, виж аз кой имам. Аз скоро ще имам болен. Ама аз ще направя пуста от листа. Оболвам ти дърветата, за да си на спокойствие. Да, ще имаме, обаче ще имаме и нещо и... А, наяде съм! А, чакай, идвам да я стържа. А, то път не беше толкова зла, бе. Ай, пак се наяде! Не! Колко дали? Колко имаш? Пет, още едно. Ето, аз имам едно. А, супер! Не, чакай, искам да си я запазим. Напре бързо легла, щом няма аз. И полката са тъмни. Напре легла ли?
Ето то. Две легла. Сложи ги етко. Къде е? Ето тук остана едното. Твоето да се почупиш. А, моето ще бъде ето тук някъде. Ето. А пък аз ще направя още ножици. Чакай. Чакай, дай да стане ден. Аз ще чупя на дърветата листата. Мачи и прави къщата. Чакай, не чупиека. Това ще ми трябва. О, ама на мен и точно ми трябва дърво. И сега аз сам да се оголя дървета, мисля. Готово се много искам. И сега... Трябва ми дърво. И сега, колко дърво? Но. Чакай, не чупи дърветата. И сега, и сега път оголя и това. Чакай, пази са. Трябва ми. И сега, чакай. Чакай, не чупи, не го чупи, малата! Няма нищо, поне имаме и това. Йохо! Чакай, аз трябва да ги оголя още. Трябва да изчакаш. За толкова много ли става? Трябва голяма къща от листа. Ама те заради... И за саплинги. Абе, човек, нали сме в обща къща? Да, знам, искам и още една бункер. Нещо като бункер, да е. Ти ли чупи само дърветата? Е, fuck you. Ще направя още една. Откъде това е рамо? Имам за още много. Виж, кукушката ми скача на леглото. Луда кокошка. Разбирам. Не, остай га. Виж колко стака има. Малко са. Малко ли? Три стака. Кой искаш? Аз да започна ли бункера да го правя? Как бункер? Я първо да си направя. Малка къщичка и та е толкова с голяма. Хора, не знаем колко сте дълга та поредца. Още едни ножички. Няма ни. Аз обичам ножичките. Аз точно само за това ги използвам. И за да стрижа овца. Не ли че имаме да клада, което не е така. Да, но... Ще ми покрасим. Ще ми трябва с какво. Много пясък има. Ти чупя прав къщата. Аз чупя много важни неща. Неща. Е, да. Това е много важно. Това не е възможно да се скочи. What? Скочи да се скочи. Оха. Златна мина тук има. Чакай, качвам се. Хочи ти се качих? Ти се оврех точно. Яко отгоре, знаеш колко яко изглежда. Оха. Ти само да го видиш, не знаеш кой ще пускай. Къде ступя и тази ножица вече ще върши. Би трябвало, аз искам 5 стака и 3-2. Да, не ще толкова искам. Хора, се върнем и сега. Да, ще се върнем с пръвките. И сега. На него му звънят. Вало! Хора, ще спърза малко клипа. И аз. А, хора, върнах се. Сега, аз пържа. Хора, върнах се, направих една клипка за клипа. Хората иска да спра записа. Не знам защо. Защо искаш да го спровало? Чакай, аз искам да се довърша първо и това.
Защото толкова много листа ми имам, че и да се побъркаш. Хората и сега си гледа клиповете, де. А пък аз като си снимал и снимал с кеф. И си чупя това. Обава. What? Как се избягали? Не бе, пак забрави да му цъкна публич. Брат, сега ще се наложи, ще направя много гана лопата. Е, хубава е, де по-хубава от сега. Но няма да ми трябва заради това лопата такава. Стоиш тук. Е, това ще е работата на моята лопата. И сега работата ѝ ще бъде да стои тук. И така, хоп, убираме, всичко ли обрахме? Колко? Три яйца. Ха, не мога да го скочиш. Яйца е супер, супер яко стана хора. Той ще иска да ме пита нещо, не знам какво. Хора, ще се върна след една секунда. Чакай. И хора, върнах се. Ета колитка, ще я оправи се. Их, мана да. И готов, и готов, и готов. Тук... Оха! Хора, този епизод, извинете, че ще бъде доста без чудовища. Но просто още не ми се пускат. Чакай. Ех, пак ли ще падам, бе? Колко пъти ще падам в този остров? Супер. Я тук ще чупя, за да може да ми е безопасно. Четири, пет и готов.
Вряд ли. Кокомявки. Кокомявки. Знаеш, че снимам. Знам, да. Хора, ние се върнем. Чакай, чакай. Не, изчакай. Чакай, сега. Опра цялата къща. Чакай, ти каза. Чакай, че... Чакайте, хора, че той сега иска да пита нещо. Искаш ли покрива да бъде от... Не, не. Пак ли? Да, хора, сега аз малко ще му поигра. Че ти костиш да правиш. Чакай, нещо, чакай да напиши. Хора, аз мислех сега да направя ей това. Искаш ли покрива да бъде от ей тия? Вало. Искаш ли? Може, ама хора, ние сега ще вземе навънка, може да снимаме. Как ритаме. Нали? Може би. Знаеш ли какво не си пред видео? Какво? За височината на къщата. Като се събудим от леглото, къде ще се спалним? Са гишним. Да. Позна. Това хубаво ли е? Много. Сега се налага да копам. Дърво. Ами ще копаме. Аре хора, ние ще вземе вънка. Ей сега, чакай. Пракъщата. Ние може би ще направим клип как играеме. Може би. И ще целим и гради. Да. Единия ще снима, другия ще хваща. Не са шеритари. Бърка. Валя, ще чакай. Айде, дай се съм. Ще стигне ли за покрива? Може би. Ама и пода. А пода... А пода искаш ли? Да, да, да. Е от тръба. Да, просто. Има една добра идея. Е тук на входа. Чакай. Хоп. Хоп. Готово. Сега. Хоп. Чичър, ме, чичър. Може да го набреш по друг начин. Шест. Е! Марчето, аз от много време не съм ритал. Аз не. Аз от една седмица. Хората, не се смейте, защото аз я съм с кецове, а не съм с... Поя съм така. Ние с кецове ще играем, а ние сме много зле с кецове да играем. Ай, е така. Е така по-криво. Какво ще кажеш? Да, бе, ще. Бода. И бода? Може, не знам. Виж колко стака изхъбихме. Йова. Хора, вие в коментарите предложите някакви видеа, на които да направим. Ще бъде интересно да ги видим. Наистина може да реагираме, но може да правим трайнто нов челендж. В смисъл, превод не се смей. Няма ем да.
Искам бък. Това е най-големия бък. Като се приберем, може да направим трайното на училище. Това е много яко. Тя е напълно дърво. Хора, ние ще снимаме в моя канал. И в моя. Ай, и в моя. Ай, ва? Къде ти е леглото? А, да, си го. А, то беше в те. Ето. What? Мот, мант, това е. Yes, най-накрая, виж. Виж, мати. Марта? Да. Виж. Да. Вижте? Оф, разгеле. Оф, разгеле. Чао! Молата, не се чупи легло. Ама сложи листото. Листата ли? Гадост. Пука, и така пак се чупил. Айде, чупи са. Ето. Аре, е, супер, яката. Аре, Марта, аре вече да издаме на банка. О, усетих се за това яко нещо да правя. Ай. Чакай, искам съм. Ей, това. Тук да го направя. Колко е? Ай. Чакай, съм почти. Чакай, искам да я покажа хората. Вало, ела и виж. И ми кажи дали ти харесва. Да. Виж по-кръщичето, кое е малко. И хора, мисля, това да е за този епизод. Няма се да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк. Можете да ви спустите клип от този канал. Аз бях Мартин Беге и следващото видео. Чао, хора! Чао! Хора, без да искам да дадох на пауза и чао!